Здравейте хора, аз съм Крипли и това е една интересна игра, която се казва Dalor. Да, това, което го чухте, беше Маралан БГ. Войто маняк беше стиен, че Люб, че гориш, такова... Не трябваше да казвам това, което казах, нали? Казах ти тихо. Добре, аз не съм много нервен, четете в описанието на миналия клип какво съм написал за Потлепист, Маралан видя. И той направи това, което аз направих. Чакай да хвърля чара. И сега ако отзад излема блъска. Човек, ти къде си е? Ами строя. Бой, сигурно тук има някакъв маняк с чинчи. Нашите. Бой, там има някакъв нещо гледам като пенис. Бой, хора, жалко... Да, бе, сериозно жалко, че тук няма перли от края, ще е много очевидно, нали? Направо мятам и ферлата отряза някъде и ни отиваме там. Фрегус тук ли си? Да, тук е и Фрегус, той е The Towers, нали? Леко е тук има някакъв маняк. Добре, сега ще скоча и ще се направим на прибит. Уау! Бро, скочих се на... бе, тук има прибит. Фри кварц. Къде е той кварц, бе? Аз взимам минерал, да. Не го взимай, не мислям да заради тебе. Калабунга! Скочих се, убих. Там е един червен. Буйно срание, как ми се заризи. Там аз влизам с геймплей. Добре. Кой това? Кой това е? Бъртилога. Бой, виждам то, Любо, виждам. Не трябваше да казвам това, нали? Вкарай. Добре, да тръгваме, иначе... Бой, за кой си тая наковане, бе? Отбор има само две. Аз чакам да ми се оправя лава, защото ме връща. Аз знам къде може да добиш страшно много левел. Там, тук насам нагоре вървиш и има много левел. Копай, не може да се копай. Къде знаеш? Не, ма подпаля, някакъв табак, тук дойде ма подпаля. Любом. Ами не подпалиха мен. И как стана това, бе? Като ти седа другаде. Бе, ето е маняк там 3 пъти. What the fuck? Заказах, нали? Я захвърлих. Чек, я захвърлих. Това е редовна грешка. Иди да даш си гори. Чекай да взема един инфинитивен. Лакваме. Чакай се оправя лак. Лак. Или крипър. Криплей! Вижте, че кажи, го написах така описанието на клипа в миналия клип. Довиждани и вие сте моите крипърчета. Сериозно това го написах. Аз съм базата на червенчи. Добре. Вой, тук има някакво мастило. Не, червен. Вой, той маняк е синчат от меч, бягай! Подпали, маняка ма подпали, трябва да бягам! Вой, тук има... Какво подпали, бе? Аре да ми викаш толкова много. Не бе, човек, там някакъв, нали, зад мен и той гореше зад мен около не знам колко време. Бой, гореше за... Бой, аз много разумничал на прилепи. Да бе, гореше зад мен 15 минути и пак не умря. Аз тя в тяхната база и ще спал на вещици. Не знам ли? Да. Има вещици. Да бе, имам. Едно близ. Ще им спал на вещици, 2 вещици и едно близ. Бой, тук има някакъв. Коден, ти ми настрела пред тебе. Да бе! Човек, престани. Не бях аз. И той не работи, да си сигурен.
Добре, с меча идва да ме трепа, бе! Ето е, маняк, ето е! Умрях! Че не умря, как е така? Не съм умрал. Убих го! Маняка го убих. Този да умре тук. Кук! Аз съм тяхната база! Хелп ме! Бе, аз съм тяхната база! What the fuck, пускай в момент на... Намерих та! Армия червени! Ела ми! Двама са! Не, аз съм червени. Не забравя, че снимаш. Аре, спра клипа да кажеш чао и аре. Не, бе, за какво да спрем клипа? Няма... Коя? Не. Аз съм воля. Любка, арена. Какво? Коя арена? Първа. Да, първо. Фремус или как там се казваше, забравих името, влизаше много готино. Бе, тук има перо. Ендър перо, ли? Не, чистили. Не искам на това, не искам да знам. Аз чам с лъкчето да ги убивам. Аз чам с лъкчето. Аз вече видя ли някой да скочи там в кулата? Не. Ако го беше видял, това бяха. Но знаеш какво правя? Кой чупи такова пред очите ми, Спокойно е, приятел, помагам ти. Тук има някакъв с скин, тук има някакъв почти като голям скин. Той имаше един дет преча на мен, ама колка. Не бе, човек, някакъв не червена, ама някакъв крипър, ама зелен, като моя, ама зелен. Тук има някакъв път, тук ще прави някакъв път, да улекай! Ще убие маняк. Той го бих. Той има много айде. Той е майнак. Айде, шут! Кой хвърля тия неща, че ме лагва, бе? Какво? Добре. Какво? Вие се разбирате какво говорите? Да, разбирам се. Тук намерих някакъв енчантик. Аз ще напъдна. Някакъв енчантик тейбъл, просто е така. Да си виси. Да си иска. Мъниса! Аз се прицаках се. Знаеш кой яко сега на тъмност? Идвам да трепа. Аз пречки повече е писано. Аз ли? Да, в момента игра на тъмно, между другото. Аз така на тъмно. Пусна съм, спразвам си светлината. Не, човек, аз ще го спра след, не знам да ми. Но, аз затварям, човек. С малко ще взема пак чуле. Зато ти викам да го спраш. Добре, чакай, Люпо, само, чуй сега, убивам само един от техните и приключвам клипа, така става ли? Добре, ама аз затварям. Не, човек, почнем ли звъниш ли? Да, почва да. Дай, чао. Чао. Аз ги излъжах, я да спирам клипа. Не знам с какво да се говорим, като Маралан бе и го няма. Ой, леко бе! Кавито! Ой, това муче! Помощ! Хелп! Ой, какво е това, бе? Това е тая? Абе, ще избил народом, бе. Ой, тук има много... Кой напроти кръстните води, бе? Виж. Това не го бях взел. Гледай сега. Калабунга! Ой, там на моста има брика. Ой, моя скин ли ще вземаш, бе? Моя скин ли? Идваме тука. Ой, тука. Чакай да му помогна. И цяла армия. Килвам и тоя и спирам клипа. Обещавам на Маралан 28 на просто. А така. Къде сме? Така сме.
Буй, тук ще я да падна. Казвам така. Тук има някакъв честен всички да даде реклама. Бе, тук може да е така, хора, нали става много тюк, като съм само аз си запласвам 4 пътчета. Те така ма е някаква пък също бие. Явно се чето червен, но нека да ма 9 часа. Да чета червен. Пак не спрях клипа. Добре, хора. Много искам да не спирам клипа, защото аз вече съм казал за клипа. И скоро ще има Creeper Survival и забрах името, да, Creeper Survival, така ще каза и да, и много думи ще не разбрах това, което казах. Съжалявам за това и чао!